става хора, аз съм мъртвик тук до мен е ItsBoyBG. Да, и днес ще видите на ебаня сервер, актив блогера как се грифа изобщо. Тъй, момчета, знам, че гледате този клип, искам да ви кажа почва да не се занимавате с нас. Първо с Arctic MC изобщо не се занимавайте. Второ, изобщо не се занимавайте с... които не трябва. Да. Тъй. Първо го ще махаме, дай спомничето. Ама аз вече го махам, спокойно. Тъй вече. То сега какъв е сървър, защото сега сигурно ще лагне. Ого, ако не лагне, пък на... лагне. Айде. Ай, холограмите да я махнем. Значи, отил преди холограмите, аз отивам на варпата. Ай, отивам на варп. Бонус. Тук е. Варп крипс. Аз ще кът на варповете ти отиде това. После ще ги махнем, че не се занимавам с тези. Аре бе, варп, дуелс. Сега ще ги махам по моя начин. Ейте, да им е гадно. Давайте. Ох, че хубаво. Мале, те ми лагат като ги махам, че направо. Така, така останаха малко неща и бих тях. Отиваме на Warp, получаваме... Ще се го на това, на спална, ама все пак. Да. Те по-хубаво да бяха си направили, да теглят тук. Пази. Тиска се смота, не съм гледал. Ай, пералчета. Така, сървър не знам до кога ще е жив. Нека отивам на евента. Евента ми харесва. Ти хакна ли им конзолата? Отдавна. Хубаво, ще ги оправим и оттам. Ще им махна после бакъпите. Чай направо хит whitelist да пуснем. Чакай малко. Safety real... Ай, не мога напиша много човек. Това премахва бакъпа човек. Какъв е другия бе? Не май бе, какъв е другия? F6 Shadow. Да бе. Така хора, както ви казах, вие надейте казвате, че Arctic са тъпи изобщо такива прости, защото виждате какво ще стане. Чай, че не мога да посетна. Кът, може сървър да лагне. Лагне. Гей да не маха, че да ни крашне, а чай да пък не ли после пак му го пуснем. И да, както виждате много в хост. По-добре от толкова много букчета, моя лагне, ама чак да крашнете и... Ако невъзможно. Сървъра ще крашне. Да, пусни го после пак. Го има. Не крашна е. Гледам как се Warp Fishing. Ще сигурно ме спална. Да. Чай. Warp Event да отидем. Ще го махна. Да, ще го махна току-що. Отиде на Warp FPS. Джайва бе. Чай първо Джайва да махна. Още на FPS-а. Какъв това е FPS, бе? Ужас. Това не е FPS. Това е минус FPS. Опа. Това малко се чува кой е трудно. Неже да. Маля, те с колко неща са теглили лут. Прекалено. И лут аз им казвам да искате да ви кажа какви са ви бъговете и те като ме бамват за хак. Да е баре тард. Warp, kit, пипи. Аз съм махнал Warp, leads. Аз ще на Warp Paintball. Warp leads съм същия като Warp. Ще махнал Paintball ли бе? От това TNT-те ли са били бе? Не знам, махам го с... Warp Mini Games. Куда ремонт, кого... Кара отидем се на... Това почти бе. Малето и колко има да се махна. Не мога да напиша топ. Това тук е. Ай, това ще премахнем, защото мога да е нещо. Може да ще сложим една така. Поздрав Arctic MC, най-вече RQK и избой. Ти махна ли го? Сега го махам. Да, виждам. Тук.
Това на спауна. Repair, точно на спауна. Спринт. Това е теглено, разбира се. Абе ти знаеш колко неща има теглени, бе. Всичко. И това име теглено ще стане да го смачкам. Аз не мисля малко да се пак. Това клип изобщо няма го обработвам, направо се го качвам. Я за лут. Аз мисля това. Кът. Само да видя с кой не трябва да занимавате, басам да го за. Word. Став. Тук беше макмално, така че. Tokens, точно. Спомня. Ай тия Villager да ги махна, чай сега. Как беше? Shift 10 бутон. Ара плюс, ето ви всички погини, ако искате да си ги видите. Снимайте се. Shift 10. Те дори и трени им бачкат басмата. Чакай малко сега. Type dash. Окей, Shift 10, delete. Bing. Опа. Bing. Благо kill mobs. Така. Някой лап, който не сме премахнали. Дуел премахнали го. Май да. Репайра Мис. махна ли? Да не спомня. Не си го махнал, minigame, Warp. жела. Tokens. Да, не. Ами като цяло всичко Окей, значи сега чакай. Дай дел Warp това е. Дел Warp. Аз почвам от зара напред. Окей. Tokens, stuff, sprint, rules, repair, Дел Warp. Full. curl, Дел Warp. paintball, minigames, read Ито и това, аз другите ги махна. и kit PP. Дел Warp Sprint, Дел Warp Villager Shop. Чай сега. И Сайгон 1. Join now. Чакай. Това е поздрав от Батко RQ RQ и из VBG. Опа, поздрав. Вижте се. Разве не се занимавате с нас? Чай сега, да И аз сега да ме спрем. педал 8C, чакай, 8P8L не се занимавайте с хора, които не трябва. Опа. Аз съм написал лап го изискам. Се занимавайте с хора. Чай сега, къда create чакай. Brief. Опа. Чакай, остави го това. Къда edit. Как съм на гърмото съм го написал. Напиши, чакай малко. След като напиши тази Къде холограма. ремовия педал? Като виж всичките. Абсолютно всички холограми. Дай Да кликай. Значи сега. Ей, те го остана, виж. Не, чакай секунда. Послепис. It's boy BG и... Аз съм гаднал, бе. Абе, не ме е бе. Послепис. It's boy BG. Дай малко ти да ги заобреда тук. Airtalk. Edit. Чипа майката, как ще го премахна това е? Худо Create. Ще писи избой да ги Airtalk. Всъщност, худо Remove Тя няма трябва. Така, Spawn. Бързо се пакере 5, ако беше лава 5. Move едно, опа, delete едно. Аз лист. Адвай малко е тия лавичка и тук на спам. Plugman, disable. Опа. Било. Поправи ти Чакай малко. конзола. И лава.
Абе, какво се занимавам с това? Чак малко. Ей, сега ще кажа как се прави. Не цялото. Добре, айде. Да остана там. Там да остане къде сме писали. Ето аз как цялото заграждам. Майде, падна ми FPS-а, защо ме тук с малко FPS-а? What? Но нека съм гледал към лао, човек ме... Ах, фак бе. Спаун. Що ще го сетна вгоре, бе, тапак? Set spawn. Set world spawn. Опа. Set spawn point. Аз се пишу на XX, какво беше та? АЦЦ... АДД... Чай сега. 8-4... Дел кит став. Какъв е този кит Дело став? всички да. X, бой, БГ и... Дел кит став. Той беше дел кит став. Забавно да. Майко, ще си написам крит нещо лаза, бе. АЦЦ лист, АЦЦ хелп, как беше сега? Опа, чакай. АЦЦ remove, delete, едно. Аз се пишу на X, какво беше там? Чай само се сетя как беше командата. Ето го. Интервал 0. Точка 0. Това са АЦЦ интервал. Duration интервал is 33. Не, едно. АЦЦ лист. Не, няма да е едно. 0.1. Едно напред. Окей, бил така ще. АЦЦ reload. АЦЦ и save-al. Аз съм готов. Хубаво, правим писа към златото, не? Ей, сега съм малко. Само и това го напомня Слави. Между другото, ако знам, че гледате този клип. Така, нека да кажем, всичко това се случи заради един човек на име Shadow Funny и заради един човек на име Smoke. Да, така че, разберете си. Удачи, ако не бяхте ма баннали те за причина хак. Так, особено ако този Smoke не се отваряш врат, няма да става такива неща. Окей, чао от мене. Чао. Бай. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.